Не сме наели самолет. Не сме наели самолет, обаче се качихме на 13-ти етаж на един блок там в висините над хубава гледка. Първата бомба полетя. Оп, сега и втората, след малко ще видите как си лети бомб. Така, какво ще кажете за тази работа? Лоша работа. Лоша. Ако беше ударила тази бомбичка, там тия полицайчета на моторчетата, знаете ли какво ще да стане? Много неприятно. Виж, аз съм фен на Левски, без значение за кога това е лоша. Те бомбички, такива работи, това са лоши работи. Неприятни са. Още пресен спомена за загиналия младеж. Продължава. Виждате отдолу сега, от долната камера, какво представляваше това кръстовище. Винаги на това кръстовище става тази работа. Добре, благодаря ви за включването. Нека сега продължаваме тук с истинско Косово или където и да е друго място, където се водят военни действия, горе-долу се доближаваме до тия така неприятни сцени. Да дадем възможност, може би имаме още един зрител на телефона.